Здравейте отново, вече 9 часа и 11 минути. Гледате Европа сутрин по телевизия Европа. Аз съм Диана Радева. Буквално часове остават до едни от най-светлите празници, Бъдни вечер и Коледа. Затова, за да не си развалим празника, ще говорим за правата ни като потребители в следващите минути. Димитър Маргаритов, председател на Комисията за защита на потребителите, е тук. Здравейте, добре дошли. Здравейте, благодаря. Един от може би натоварените периоди за вас, господин Маргаритов, през годината, така, защото всички се втурват, както се оказа вчера, е било ад по моловете. Може би ще е подобно и през днешния ден, защото каквото и да пазаруваме по-рано, накрая винаги остава нещо за купуване, а пък това не винаги е свързано. Освен с многото хора, можем и да се подведем. За какво да внимаваме най-много? Да, действително е така. Обхванати сме от предпразнична еуфория. Всеки иска да зарадва близки, пък и за себе си да набави необходими неща. Понякога с месеци хората са мислили за това как като дойдат коледно-новогодишните намаления и тези интензивни периоди на пазаруване, ще отидат в магазина и ще си купят нещо желано, мечтано и така нататък. Но това действително е свързано и с някои рискове, защото покрай това струпване, покрай всички тези интензивни действия, които извършват хората, може да се стигне и до нелоялни търговски практики, до неща, които по вина на търговци ощетяват потребителите, но понякога може би и ние самите не сме достатъчно внимателни по отношение на действията, които предприемаме, пазарувайки пред коледно и пред новогодишно. И това може да ни удари по джоба, най-просто казано. От какво най-често се оплакват хората при вас? Предполагам, че имате сигнали и пък сте видели през годините какви са проблемите най-много. Да, традиционно при нас по това време на годината и малко след празниците, тъй като понякога все пак е необходимо известно време, за да може човека да прецени, че е бил ощетен, с около 10% се увеличава броя на жалбите и сигналите спрямо останалите периоди от годината. Така че действително е малко по-сериозен така интерес, ако мога да кажа, към нашата институция. Ами най-често се оплакват от това, че са станали жертва на нелоялна практика, че някой се е опитал да ги измами, дали с фалшиво намаление, дали с това, че всъщност е продал някакъв подаръчен комплект, да речем от стоки, които по-отделно може да си ги купите на по-ниски цени. Да, защото това също е възможно. Дали пък и защото понякога, пак казвам, нашата преценка в условията на такава приповдигнатост празнична може да доведе до там, че и самите ние по някакъв начин да се заблудим. То затова и съветите, които се опитваме да дадем на хората, са свързани именно с това, колкото и да е така напрегнато в някаква степен да не обръщаме внимание на всичко, когато става въпрос за пари, за цени, да съпоставяме различните оферти и да преценяваме и да вземем информираното си решение именно на тази база. Не винаги големия процент намаление е гаранция за изгодна сделка. Възможно е и това е нормална пазарна логика. Някой да продава по-ефтино спрямо друг, без непременно това да е свързано с някакъв гръмък анонс минус 20, минус 50, минус 70 и така нататък. Да. Така е. А всъщност много се пазарува последните години от интернет и какви са ни нашите права там и въобще как връщаме, ако не сме доволни? Имаме ли право да отваряме пакетите, да гледаме, ако нещо не ни хареса веднага, можем ли да го върнем? Бихте ли припомнили, защото сме позабравили всичко това, пък като че ли наистина много нараснаха тези покупки? Така е, само тук ще отворя една скоба, за да кажа, че по принцип ние в търговската мрежа да искаме от търговците в наше присъствие да тестват стоката, която си купуваме, ако говорим за електрорит или нещо такова, да настояваме да се уверим, че той е в състояние да работи, защото за разлика от търговията в интернет, когато вече го закупим от магазинната мрежа, нямаме правото на отказ. Тоест можем само в случай, че има някакъв дефект, да предявим рекламация и тогава търговецът не е длъжен да ни върне парите, а има други стъпки, които трябва да бъдат извървени, за да се стигне и до там, и най-често, разбира се, е свързано с ремонта на стоката и привеждането ѝ в съответствие с нормалните изисквания. Когато обаче говорим за интернет, да припомним, че там имаме право на отказ, т.е. в 14-дневен срок от получаване на покупката, само защото не ни е харесала, виждайки как изглежда, ние можем да упражним това право с някои редки изключения. То се разпростира спрямо всички групи стоки, най-често пазарувани, включително и предпразнично. Така че тук, ако има някакъв проблем, опит на търговец, например, да ограничи отговорността си за това право на отказ, да речем, защото е продал стоката с намаление в някакъв период на така наречените промоционални оферти, не, няма право да ограничава нашите права като потребители и нека хората да се обръщат към нас, за да можем да им помогнем да получат обратно парици тогава, когато не са доволни от покупката.
като че ли много станаха популярни напоследък, особено когато не знаеш какво точно искаш да се купи на човека, за когото купуваш, подаръчните ваучери. Там какви са ни правата и има ли опасност да се окаже, че ние сме взели такъв ваучер, обаче човека не може да намери нещо подходящо и какво правим тогава? Да, действително този способ е предпочитан. Важно е обаче и хората, които набавят тези ваучери, за да ги подарят, да внимават върху тях, да бъде отбелязано коректно информацията на каква стойност е и какъв е периода на валидност. Това според мен са двете основни неща, които задължително трябва да присъстват и които трябва да бъдат съобразени с предпочитанията на лицето, на което ще бъде подарен въпросния ваучер. И още една особеност, която по-скоро е характерна за ваучерите за услуги, не толкова за покупки на стоки, защото когато говорим за покупки на стоки, вие просто виждате откъде може да отидете да пазарувате и най-често, ако тези, които са ви го подарили, все пак ви познават, макар и не много добре, все ще изберете нещо, което да ви хареса в рамките на стоиността. Нещо само като детайл в този случай. Примерно стоки на промоция с този ваучер могат ли да се пазаруват или трябва да са такива, които са на редовна цена? Няма някакво специално правило, както търговецът е въвел правилото, но важното е наистина, когато се анонсира възможността да с подобен подаръчен ваучер да се пазарува в търговски обект, правилата да са ясни и да са известни и на този, който купува, и на този, за когото е предназначен въпросния ваучер. И това, което ми се щеше да добавя за по-специфичния случай, в който подаряваме ваучер за услуга, например да отидете в спа център или в салон за красота, да, или нещо подобно. Тук от голямо значение е възможността на търговеца да поеме потока от интерес в рамките на периода, в който са издадени ваучерите и могат да се ползват. Не да се окаже, че ви определят час след 3 месеца, когато вие няма да имате вече потреб. Ако се окаже така, имаме ли право да обжаваме, да си пускаме парите? Имаме право да искаме разваляне на сделката, защото търговецът не е в състояние да изпълни ангажимента такъв, какъвто го е поел, когато за тази услуга е било заплатено, защото пък специфичното в тези случаи е, че говорим за предплащане, нали, винаги сумата вече е внесена преди да бъде ползвана услугата, така че естествено имаме право да искаме разваляне на тази сделка или пък някаква компенсация, която би могла да удовлетвори очакванията на потребителя, тя може да бъде свързана с допълнителна услуга, с някакъв период, който е съобразен с предпочитанията и възможностите на потребителя, а не на търговеца, но мисля, че това е наистина един удобен способ все пак хората да получат подарък и този подарък в някаква степен да бъде под контрола на техните интереси. Много хора ще пътуват, може би не точно за бъдни вечери, за Коледа, които традиционно в България са по-семейни празници, но за Нова година много хора ще я посрещнат извън дома си. Даже мисля, че 540 000 пътувания на България около празниците. Знаем, че доста от по-рано обикновено се правят резервации, заплаща се, добрите места свършвали бързо, слушахме експерти да казват. Ако обаче отидем на място и се окаже, че широко рекламираното нещо всъщност е съвсем друго, какви са нашите права? Там на място можем ли да се оплачем? Имаме ли шанс изобщо в тази обикновено и сериозна натовареност на комплексите, на ресторантите, някакси да се защитим? Да, трябва там на място веднага да реагираме, за да може след това и когато, ако се наложи да сезираме контролните органи, да е извървян пътя до тях, така да се каже. Веднага трябва на лицата, които представляват съответния хотелиер, търговец, да бъде обърнато внимание, че нещо не е наред, да се поиска то да бъде приведено в съответствие с условията на офертата. Ако това не е в състояние да бъде извършено, разбира се, това само по себе си е нарушение, за което ще бъде налагана санкция, но един възможен вариант, при който все пак може да се стигне до компенсация, да бъдат предложени някакви допълнителни услуги, или без да се заплаща нещо, да бъде направено така, че да удовлетвори потребителите в желанието им да си изкарат добре. Целта на първо място е да не се стига, и тук е и моето обръщение по-скоро вече към търговците, не толкова към потребителите, целта е да не се стига до разочарование. Значи, възможно е в някои случаи хората да държат абсолютно стриктно, точно всичко да се предостави, и когато търговец не е в състояние да го направи, това да доведе до разваляне на сделката, до пълно разочарование. Да, от друга страна е възможно пък ние да кажем, не сме доволни, човека да ни каже, нямаме други стаи, примерно, или примерно станало е нещо, това не ви харесва, нямаме друга възможност. Какво правим тогава? Да, затова на търговците да изследват до край възможностите да компенсират по някакъв начин своите клиенти, защото особено когато говорим за тези празници, това не е някакъв период от време, в който ще кажем, бе, няма да е тази събота, ще е следващата събота и неделя и така нататък. Това е Нова година, тя се случва само веднъж годишно и когато човек е дал и то доста пари, да не говорим, че в такива случаи обикновено се възползват търговците от това да завишат цените, защото малко така конкурентността се размива в
именно в това, че много хора пътуват, че всеки търси някъде да отиде, но това не бива да бъде основание да не си изпълняват ангажиментите, да полагат максимални усилия до край, да търсят възможност да компенсират тези, които основателно са били недоволни. Как да докажем, че сме имали основания за недоволство? С снимки, с видеоклипове? Хубаво е да се пази кореспонденцията, тя обикновено сега върви по електронен път, така че в имейлите си хората имат историята на развитието на събитията, каква точно оферта е била анонсирана от страна на този търговец, каква кореспонденция е водена преди да бъде заплатено за тази почивка. Аз затова обикновено казвам, че когато видим красивите картинки и гръмките обещания, веднага трябва да видим дали има координати, първо, ако ги няма, това само по себе си е нарушение, ако ги има, да се свържим, да зададем няколко контролни въпроса на този, който ни предоставя въпросната почивка, да го запитаме, ама наистина ли паркинга е към хотела, да не би да е през три преки или спа центъра точно във вашия хотел. Или мястото е на улицата и всеки сам отговаря да си го намери. Да, и ресторанта, в който ще бъде празничната вечеря, да не се окаже, че ние сме в мазето, пък програмата върви на втория етаж. И е такива неща, които трябва да бъдат изяснявани. Когато ние пазим кореспонденцията за тези договорки и нещо не е било предоставено, очевидно доказателството, че нещо не е наред на лице, това улеснява контролните органи, но пък и по някакъв начин, според мен, би могло да играе роля при опита ни, за да бъде той успешен, търговец все пак да реагира и да ни компенсира. А всъщност в какъв процент от случаите вие успявате да доведете до санкция на хората, които са нарушили? На търговците, когато или има нарушение, налагаме санкция. А сериозни ли са санкциите или могат да махнат с ръка? Общо взето. Вижте, зависи. Трудно е да се каже доколко са сериозни, доколко сами по себе си имат възпиращ ефект. До 30 000 лева за нелоялна търговска практика може да достигне санкцията, която налагаме ние, а при повторно извършване на нарушението и до 50 000 лева. И това важи не само, разбира се, за сферата туризъм, това важи и за покупките в търговската мрежа, важи и за търговията в интернет. Винаги, когато търговецът е подвел с някаква информация своите клиенти, или пък когато умишлено си е спестил част от тази информация и тя е била необходима на потребителя, за да вземе своето информирано решение. Сега, възпиращ ефект сигурно има, но може да се мисли и за по-оптимални решения, ако трябва да разсъждаваме в посока подобрение на механизмите за контрол и за налагане на санкции. Ние разчитаме на това, че благодарение и на медиите, благодарение и на все по-активната позиция на самите потребители в последните години, доста често търговците виждат, че е по-добре да направят някаква крачка, с която да се опитат да компенсират, да удовлетворят своите клиенти, отколкото да шикалкавят и да очакват санкцията. Да ги има ли дежурни екипи, има ли мобилни екипи, които ще правят проверки, телефони, на които да се обаждаме, ако сме изключително бесни, например, от някакви злоупотреби? Да, когато хората са попаднали в ситуация, могат да ни потърсят 0700-111-22. Ние имаме в тези дни пред празничните и празничните имаме дежурни екипи, които могат да извършат проверка веднага, щом получим сигнал. Разбира се, и по интернет могат да бъдат подавани жалби и сигнали, включително чрез мобилен телефон с прикачване на необходимите файлове, с които разполага потребителя, за да ни въведе в ситуацията и да можем да реагираме. Но надявам се, че все пак и така прагматичният дух на търговците, желанието да бъдат лоялни и коректни, ще гарантира, че празниците ще преминат нормално и спокойно, когато говорим поне за сегмента пазар. А само имаме една минута до финала. Господин Маргаритов, всички експерти съветват да не взимаме бързи кредити. По-скоро да купуваме с кредитна карта, евентуално, да не надвишаваме бюджета, но все пак проблема при бързите кредити изчисти ли се? В смисъл, различни проблеми, които имаше през последните години. Да, аз не бих посъветвал така категорично хората да се въздържат от подобно нещо. Първо, кредитната карта сама по себе си също е скъп продукт. Вярно е, бързите кредити са скъпи продукти, но тук е важното следното. Да настояваме от този, който ни предоставя кредита, да ни даде още преди да подпишем договора максимално ясната, не е непременно подробна, но ясната информация за това колко ни дава и колко ще трябва да му върнем за периода от време, в който ще ползваме кредита. И съответно при това положение да си направим добре сметката, дали това наистина е най-изгодният инструмент, с който да си набавим желаните стоки и продукти. Добре, благодаря ви. Желая ви лека работа по празниците и на вас и на вашите екипи, които ще бъдат дежурни. Наистина е важно да мислим за правата си, за да не ни се развалят празниците, както казахте, нова година е веднъж годината. Димитър Маргаритов, председател на Комисията за защита на потребителите. Останете сега с новините и Камелия Стоянова.